Brawl Stars, но ако видя Шреки, видеото свършва. Окей, хора, ето, видях Шрек. Тази игра. Друго, защото Шрек се вижда много често в игра. Тук има една роз, която трябва да победим. О, ама тя е прекалено силна за побеждаване, явно. Ой, бяга, обаче имаме Едгар. Имаме един Едгар, много тежък Едгар. Така. Тук има някакви безплатни. Не точно безплатни. О, безплатни са абсолютно, да, няма никакъв стрес. О, не, видях картинка на Шерик. О, не! О, не! О, тук умирам. Вижте, това е Шерики. Добре, да се види.